сега, дами и господа, настъпи един от Между другото, един от най-важните моменти. Знаете ли, на времето, това малко история, по българските сватби, всъщност идеята на сватбата е това. Всички да дойдат и да поздравят, да занесат подаръци на младоженците, да им помогнат за бъдещия живот и така нататък. И всъщност дойде момента, в който ще поканим нашите младоженци да си вземат чашите в ръце, да си налеят по нещо в тях, да минат през всеки един от тях. Заповядайте, вземете си чашите и започваме с родителите. И приемете своите поздравления и подаръци на здраве на всички. Vamos влезе! Евгения, Може ли просто с нашата положника? Не. Аз това ударя съм това.
Не говорим от темата. Това е сериозно в съндъка. Сандука. Да направим едно куче.
Младоженците искат да направят едно обръщение към своите родители. Първо от името на двама ни искам да благодарим на всички вас за това, че сте тук тази вечер и всичко това, което се случва е благодарение на вас. На здраве за това. След това искам да се обърна към нашите родители, от които винаги сме вземали пример, както за грешки, така и за хубави неща. За добро или за лошо, вие сте наши родители. И винаги ще бъдете такива и винаги ще бъдете до нас. Както е, брат. Ние винаги ще сме до нас. Благодарим за това, което сте. Чакай. Само да кажа нещо. Това е много горчиво. Много горчиво! Ай, горчиво! Микрофона на вашите родители. Започваме с родителите на младоженеца. Заповядай. Преди всичко благодаря на всички гости, които са дошли да уважат празненството на нашите деца. Те може и да се разчувства малко. До днеска аз имах една дъщеря, днеска станаха две. Просто благодаря на децата си. Как да ви кажа, просто обичам ги много. На здраве на всички! Аз май не е леко са притесни също. Обикновено не спирам да говоря, а не искам май ще правя. Аз също искам да благодаря на всички. И най-вече на тези млади хора, които продължават, както и на нашите деца, да спазват една традиция, която е нещо много голямо, много истинско, много свято. И искам да им благодаря, че в моменти, в които имаме, не сме били на едно мнение, но винаги сме намирали сили да се съберем и да си кажем, че се обичаме. Това е по-важно от всичко друго. И ще има моменти, в които ще продължаваме, но това е точно защото се обичаме. Да си казваме истината, да се гледаме и да имаме отново сили да се прегърнем и да си кажем, че се обичаме. Защото по-лесно е да излежиш, но по-трудно е да кажеш истината, гледайки в очите. Обещавам, без балон, че ще казвам истината и ще ви подкрепям, колкото и да не ви се вярвате, че е възможно, като свекърва. Но обещавам, че ще бъде добра и слаба, не зла. Обичам. Според ми ще се въздържи, но аз ще трябва да говоря за двамата тая вечер. Тони, обръщам се първо към теб и семейството ти. Без вас това нямаше да се случи. Аплодисменти за нашите домакини. Аплодисменти за екипа, който снима това събитие. Към малото семейство ще бъде съвсем кратък.
Борил съм с тях, ще говоря и за напред, ще бъда винаги до тях, аз и съпругата ми, естествено, и сватовете. Бъдете здрави, деца, и се обичате. Всички тия хората, които са дошли да лъжат това събитие, са ваши приятели, наши приятели, роднини, хора дошли от чужбина. Благодаря на всички ви. Благодаря за тази прекрасна вечер. И накрая искам да поздравя всички с една моя любима песен. Каня всички на дансинга. Това е прекрасен кръстник също. Извинявам се, той оставих не случайно това за последно. Красивата кръстница. Аплодисменти за тях. Благодаря ви. Ами какво да излезем на нас, сега благодаря мили думи. Всъщност искам да ви кажа, че на много малко сватби всичките родители така толкова чувствено и ясно казват всичко, което искат да кажат на майите. Всъщност на здраве на всички и заповядайте на дансинга, на тази наистина красива песен Най-Ближ. Знаете ли, има още един постър специално за всички тези, които си дойдоха от чужбина и пак са ме навета. Специално за всички тези, които танцуват на дансинга. Едно хубаво парче. Специално, песента е специално майката на младоженеца. Да продължим така на дансинга.
всички! Еко! Айде малко на днес! С всичките без на дансинг, една хубава парче на Тина Търнър, айде малко дансинг да се направим и без това включихме цвет до музиката. Айде да потанцуваме. Само да седнете. Вчера малко да ви писа кошки, така и така сте подал сега, само да ви казвам, станете така. Явно. Някога преди 25 години имаше забранена музика. Тая вечер не съм ви пускал балканска музика. Сръбско! Айде да видим сега. Пусти, пусти, нека ти го кажу. Пусти ме и на мое. Ови ясно, моето и твое. Грешна, че
специално парче. Айде да го изпеем това парче. Морето. Умът не слуша сърцето, а вечно смята и бди. Падаме кота. Хората сега се плува мислата, водещи борба за вас и за трева. Стискайки зъби, подават си ръка. Не! Има си време да стане малка по-дозори, що овчарят може да дреме, да точи зъби. Никой не посмя да чуе моя глас. Не, аз не мога да съм сега. Вечната черна овца, бащата на булгата. Вечната черна овца. Супер си! Дай!